Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес играем Build Battle и гласувам за Knight Sword. Леле мале, само не и Sword. Please, само не и Sword. Оле боже, добре. Пичове, ще трябва да направим Sword. Само че аз имам една идея. Моето няма да бъде точно Sword, понеже аз знам, че ако направя само един меч, няма да спечеля. Заради това, пичове, направо се захващам с строежа на едно човече, което човече ще бъде стикмен. Така, това са му краката. След което ще му направя някакъв панталон. Уж, чайте малко, то даже вече трябваше да съм почнал панталона, де, ама нищо. Ето, този свят е по-добър, я. Да, този свят е малко по-добър. Ето така. Това ще бъде нашият стикмен. Фак. Малко по-така трябва да го направим обаче. Не знам колко другите ще го харесат, но това не ме интересува. Оле боже. Малко ще бъде изорче, ама нищо. Ето така. Знаете, аз правя големи тъпоти, така че би трябвало да сте свикнали вече. Главата му обаче няма да бъде от този цвят. Ще взема цвета на пода. Ето така. Малко пиксел арт. Само че ужасяващ пиксел арт. Така. Не! Това трябва да бъде такова. Все пак му тениската. Ето така. О, да. О, да. Краката му така много не се речат, ама нищо. Което значи, че трябва да направя така. Оле боже, какви обувки направих. Много разкачен мисля, че го направих, но няма проблеми. Тук ще му направя колан. Който колан... От какво да го изработя този колан, бе? Добре, обикновено коланите са някакви... От те да знам какви са коланите. Всеки е различен. Ами аз ще го направя от такова. Така. И посредата естествено с една черна точица. Така. След което ще направя така. Така. Черно! Като смъртта! О, да! Ще му добавя две очички. Не, всъщност така очите не са яки. Дайте първо да му направим това. Меча. Меча смятам да бъде отдолу метален. Не също с кварцов нека бъде. Но. Така не е зле. Ето така. След което ще му добавя... Ето така. И... Тук нагоре ще лепнем един бикън. След като сложих този бикън, трябва да направя... Да направя... Нещо тънко нагоре. Ами... Мисля, че най-добре ще е, ако го направя с това... Или стъклен? Не, стъклен ще бъде твърде нереално. Охо, охо! Ей, с такава ограда ще стане невероятен, не я? То пък не може върху бикън, а може, я? Не, не става, лад. А, добре, готово. Правихме работата. Нашият невероятен меч. Така. Само че това надолу не става хубаво така. Ами... С нещо друго да го направим. Не, ей, ми с желязо за... Ето така. Тук трябва да му изработим сега един щит. Оле боже, времето не ми стига. Тем. И да. Това ще бъде нашият щит. След което в средата слагам... Просто някакво дърво слагам по-различно. Ето така. Даже така ще бъде по-добре. Бързо да направим очите. Банери. Бяло. Бей, сквер. Потъм. Така, финиш. Мале, ще го направя да гледам в една страна са какво да направя.
Окей, okay, ето така. И едно носленце трябва да му сложа. Фак. Еми, често казано, горе-долу стана добро. Нямам идея дали хората ще го харесат. Оф, постарах се, но за толкова време, толкова не успях да измисля нищо. Да, окей, okay, затова е обикновен меч. Ау, тази сабия е добра. Аз се старах да направя нещо нестандартно, защото знаех, че всеки ще направи такъв меч някакъв. О, боже, какво е това? Какво пише тук? О, не, няма да гласувам за това. О, Ескалибур, добре, това ми харесва. Направено е яко. Епик даун за това. Добра идея. О, някой пит се опитал да направи като моето. Само, че това по-скоро полица... Прилица, да. Прилича на цигара. Обикновен диамантен меч. Нищо особено. Е, заради това трябва да мислите нестандартно, защото нестандартното мислене може да ви докара. Това събра легендари! Аре, стига, бе! Какво му е якото на това един обикновен меч? Holy fuck. Добре. Само аз ли ми са... Това дори не ми прилича на меч. Ууу, добре. Ама това е лопата. Меча няма такава дръжка, бе. А, не. О, боже. Направо като лопата. Това ми прилича на кенжал, по-скоро. Да, всеки има различно мислене. Твърде дебело, но все пак ще му дам гуд. Поне за мен е твърде дебело. Само едната линия, ако беше сложил, беше прекрасно. Той му е сложил строк направо да ни ослепи с него, но ще му дам окей. Като ракета го е направил. Уу! Интересно! Ама... Поне мен това не ме впечатлява. А пък онова, дето беше Legendary, просто не знам какво толкова му хареска. Човека си го е направил класическо, като това. Кога ще дойде моето? Тръгна да прави като всички останали, но не му се е получило, дори дръжка не е сложил. Интересно как ще го хване. О, ето го моето! Хилоу! Това държи супер пуп! Супер пуп! Супер пуп! Супер пуп! What the fuck? Аз съм на 13-то място? Вау! Sad face. Без думи. Пичове! Искам долу в коментарите да ми напишете наистина ли моето беше толкова ужасяващо, че чак 13-то място. Аз мисля, че поне изглеждаше сладко, пък друго не знам. Еми, всеки си има мнение какво да направя. Това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви е харесало, ако така може да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да намесите всеки ден. Освен това не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи като Facebook, Twitter и Instagram, може да намерите до описанието и бъде чекахте. Бай-бай!